Ако се чудите каква бърза закуска да направите, ето тази идея е точно за вас. Бухтичките стават просто прекрасни, а отнема супер малко време за направата им. Започваме като си чукваме 2 яйца, кисело мляко с сода. След това добавяме една супена лъжица захар и брашно. Тестото трябва да се получи с консистенция на кекс. Директно бъркаме с една лъжица и сипваме в средно нагорещена мазнина. Внимавайте да не забравяте, че на силен котлон отвън много бързо ще се изпекат, пък отвътре ще останат сурови. Надявам се рецептата да ви харесва. Бон апетит!